Добър вечер, драги зрители! Темата на днешната рубрика са социалните сайтове. По-специално ще се спрем на сайтът от България, който се нарича Blog.bg. Blog.bg е много интересен и любопитен сайт. Единственият проблем в Blog.bg са неговите модератори. Всъщност проблема идва от там, че модераторката, госпожица модераторката, няма кой да я ебе. Тя много отдавна си търси партньор по интернет, но никой не й обръща внимание. Това по принцип не е хубаво и затова тя се обърнала към блогера Чудовището. Той обаче, страдайки от старческа немощ, отказал да изпълни тази задача и така отново модераторите. Това беше от нас, приятели. Довиждане И до нови срещи!